Здравейте, аз съм Пламен. Днес в момента не съм с никой. Как се карах. И ще карам колело. Ще карам сам колело. Абе, Моктива, ти не си важен. Шегувам се. Тук при мен е Данчо. Данчо, ето го. И днес ще караме колело. Ако се чудите, мисля да правя въпроси и отговори. Пишете в коментарите дали искате да правим въпроси и отговори. Да, сега ще се спуснем тук. Уиii! Не. Bueno, я взе стинките. Ще караме изгрев. Това е много як фарта. Много як. Да, ще правя въпроси и отговори. Тук да минаваме. Това е Данчо. Ето тук може да си купиш хляб и жената ти каже, аз вземай синките. Ще караме като лъджи. Имам чекер да монстър. Много ясно. Сега ще спустим по най-голямата надолу. Шегувам се. Това не е най-голямата. Ако се получат някой фейл, примерно да изтърва телефона, не се смейте. Данчо изостава като пълен бот. Кученце. Те? Отиваме по това надолу. Това е моята детска градина. Уиii! Таки опасни скорости. Тихо. Това тук е лабиринта. Много пъти съм идвал тук да се гоня с колела. Тихо. Нека в друг пич с колело, който не знае как се лавира, не знае как се направи яки финтове. Ще завършим клипа ето тук на пяска. И това беше всичко от нас. Това беше всичко от нас. Да покажем за коментарите, абонирайте се, да се забавлявате с нас и Как преди малко в клипа казах, ако искате въпроси и отговорите, пишете в коментарите. Да. Бай!